какво има в кашона. Ето и с каква хубава раница пристига нашата нова лодка. Хайде сега да видим лодката. Страхотна лодка с един от най-добрите сонари. Нека да видим какви аксесуари имаме с лодката. Първото е дистанционно. Имаме всичко нужно. Зарядни инструменти, резервни перки и четки за миене. Имаме си и батерии.